Здравейте на всички, аз съм Краси и това е iCraft Survival епизод 6, да? И тук пак е Дъпсик. Вижте каква яка картина съм сложил. И тук е още по-яката картина. И къщата вече е напълно готова. Дори ферма за животни ще направихме през паузата. Тук картофи, моркови ще направихме. Тук тия тапанари живеят. Кои тъпнари? Животните. Ще им сложа някой път малко грас, че трябва да ядат там да рупат. Чакай Сега ще направя кой знам какво ще направя. Аз не знам какво ще направя. Какво ще правиш? Това покрива, в смисъл да не е така плоско. Да е така като избръхче. Чакай малко, само да направя аз ето така. Откъде ми да? Често момент, че не се. Къде държа? Трябва да видиш как ти направих теренската. Не се. Чакай, ще се кача тук тогава да направя на фермата. Кой, чакай. Какво? На фермата да направя ли аз? Покръвче. Да. Но не, то от стъпо горе, то няма такова. Чакай се малко. Тук не успях да се кача. Да, но пак не мога да се кача горе. Къде си? Често. Чакай, опа, не фермата. Защо легнах? Защо са ми толкова нишки фермите? Не знам. Чакай, не затваряй. И това защо така го направя? Трябва да си по-яко да държи тераса, защото иначе се едно лети. Да. Тук ще е кухнята, обаче ще не е това някой друг път. Чакай. Да скачим горе. Да, какво? Да скачим сега горе на покрива. Аз сега ще си направя такова, но сега ще ви чакай. Стълбичка. Да. Чакай само да направя стълби. Добре. Вау, наистина ми са много нишки фреймовете. Много са ми нишки фреймовете. Направи ли? Да бе, направих Чакай стълбички. малко, явиш. Чакай, трябва да направя такива стълбички. Да, значи вече ясно в тази къща ще оцеляваме. Мисъл завършена е. Само горе кухнята трябва да се направим, а не мързи. Ще направим. Где? Чай сега се кача. Това да... Чакай да се скача. Ще ми дърват. Аз имам. Вземи. Ма изчакай да се кача. Не. Давай, кача. Трябва ли ти още? Не. Вземи. Тук ще чупат се. Качвам се да мога да го сложа. Добре, чак се. Ма то не е правоъгълен, то малко трудно. Не, всъщност ще го направя. Няма да стане толкова бързо. Добре. Виж какво ще стане. Не бе. Защо го правиш това? Сега ще виж. Ти такъв ли искаш да го направиш? Да. Защо не каза? Ама нямаш ли от такова? Какво? От стон. Не от стон, ми от дърво. Имам, ще ги редувам, сега ще виж как ще го направя. Разбрах, само първия рече, така и после. Да.
Но чакай, тук ще не ми се получи. Само стой тук, аз ще се телепортна при тебе. После само да отида да взема малко кобълстон да ги направя аз това. Не хубаво. Не кобълстон ми от... От какви планкове само че са? От те от ОАК. От бяло, не от бърч. А, Аз имам малко в мен, но не те аз. Аз имам. Сколко 2 стака имам. Това ще се предостатъчно. При положение, че ги получаваш по 4. Да. Но як ще стане толкова кръв и след като го направим, ще напълно завърши на тази къща. Ама ще трябва много материал. Айде бе. Отгоре ще правим ли таванска стаечка или? Не. Не. Но ще се пак. Вижте е там е. Там някакви пичове се бият. Не може да се биеш, защото не е PvP. Не, някакви дома. Бият паяк. Побият? Паяк някакъв. Тук от тавана се вижда. Някакъв има скин с маска на Anonymous. Баси фичи, да видиш. Сега. Но ти пък нямаш... Имаш ли Optifine? Optifine. Ти няма да го видиш. Къде? Там ти нещо. Ти не можеш да го видиш. Той пък се скри. Натам ли Да са? бе, там са двамата, не ги видиш. Да, не ги вече. Не ми излизаха никой че. Направи ли стълбички? Да. Има един с глава на Ендер. Да бе, другия с такава. Верно. Защо не бе? Стаки 20 имаме. Стълбици за кухнята скача. Шит. Падна ли бе? Да, чакай се. Аре, ела скачим. Ела. What the fuck? И първо вътре в къщата, бе. Не. Остай го, аре. 3, 2, 1, скачай. Така не може да се учи. После ще се качи по стълби. Чак се телепортна до теб. Кажи сам кога. Прямо. Да. Това са ли са работите ми? Сега тук да ги редувам един ред такова, един ред такова или как? Не. Само първото. Дай всичко с... Дърво. Да, от сега нататък. Приеми. Ето готово. Направихме го и това. То така трябваше да е, виж. И сега като гласуваш се завърти. Чакай, държи само. Да. Ето. Тръпни са да ги правя, че ги тез не мога. Чакай да се правя това. И го дойде. И той снима. Дай малко. Дай малко такива. Чакай само. Вземи. Ако ти трябва, то ще ще. Остава, бе. Нещо ни лагва. Ама го връщаме. Връщаме на където. Ето пак. Слагаме ни стълбичките, ама връща.
А, Ситинг ли? Да, може да Как да седиш. стоя? Да Как седиш. се седа? Натискаш Shift и после с 10 бутон. Не мога да седна. Не А? мога да седна. Виж. Чакай. Тук не става. Защото ми в чата ми писат You are no longer sitting. Нещо. Да. Не мога. Не знам дали ще мога да ги кача днеска и двата клипа, защото... Можеш. Викам, то няма значение, когато Да. излъжме тогава, защото то днеска и без това те и бая памет. Мгм. Как се шуфи към проблемата. Чакай с кубърка. Трябваше на по-раното да го въртиш. Чакай, аз обърках нещо, бе. Не така. Ма защо това отвътре го правиш, бе? То така се Не, прави. бе. Чакай. Така се Не, прави, бе, човек. чакай се, това съм ходил. Си объркал нещо. От тук трябва да завиш. Всъщност от... Чакай, че... Ти си объркал. Не съм объркал. От тук трябва да завия. Така. И тук празно става. Не е празно, сега ще виж. Трябва ми тия по-малки, че къде са. Не, просто не може да се... Виж. Никой. Ето пак ме върна. Ето, виж. Някой иска ли книги, не иска. Тук вътре. Стой там, Тук вече трябва да таковаш. Така. ще ги направя тук спокойно. Добре, значи къщата вече е готова. Почти. И сега ще живеем като най-свободни хора. Вече имаме всичко, само enchanting table, той е тук тъп. Аз ще си направя след малко. Тук я да видя моите любимци в фермата препарат. Сега ще направя... Аз пък мен нямам айрон, трябва да стигна до минус. Сега ще слезна. Много е пътя до там, ама няма нищо. Готово Така е идеално. И покрива е готов. Опа. Много са. Изръчих го бая съкичко. Така си забрал на едно място. Може. Той дъпсик ще ми гозва всичките горе-долу клипове, да така да кажем. Почти да е, бе. Защото живеем заедно, нали? Да може да... Ето той сега става по-разсмян. Ти не ставаш по-разсмян се? Нещо по-хубаво. Аз съм по-разсмяна. И тая година да. Че да им обера малко тревичка на тия моите животничи. Да, къщата и всички ферми вече са готови. Сега аз не знам какво да го... трябва да им до недъра някой път. Искаш ли да направим? Сега не ми се прави, честно казвам. Друг епизод, сега. Ладно. В други епизод ще обзавеждаме кухнята. Да, забравих да имахме. Който Ще го на работа. сега ще кача аз видя как става. Тук картофи са готови, трябва да съм мъркал.
Или картофи, не знам, аз не ги разбирам. Морковите се търчат с съвсем леко Не, оранжево. това са били морковици. Чай да му света малко на тия животи. Не, си имам така. Тя не им трябва много светлина. То отгоре е с такова, с стъкло, така че. Тази ферма леко така не е доизмислена, много хубаво ме мързи да разширявам. Добре. Тук не може да се мине обаче. Но не е тук, ама една пътечка. Да. Okay. Ти ли го слушаш този грас? Шугарки е на малко порасне. Сега... Колко? Имаш ли ледър някакъв? Ледър. Какво? Да. Кожа ли? Сега ще кажа. Да. Колко имаш? Чакай, дай малко. Колко? Давай ти ги 4. Добре. Че тук имам... Ето, добре. Направя тук 2 книги. Ще да направя сега Enchanting Table. Махни го не отвън където е. Enchanting Table. Също, само изчакай на секунда. Отивам да взема малко това. Такова диамант едва ли трябваше? За Enchanting Table. Да. Мага няма място. Мамиче. Къде няма място? От мен си. Чакай малко да е срещу... Това? Срещу... Каква е това? Честрума. Да, там ще го направим. Не бе, няма място в мен. Айде, Enchanting Table. Enchantment Table. Айде, ти го направи, пак аз ще не знам. Аз ще се наям. И ще направя един чест за храна, т.е. ще напълня един чест с храна. Той тук е здраво, ето тук ще е. Както картоф децелите, морковите ще отдолу. Динята ще отдолу. Тия чикенки тук, това тук. Само телешката по-долу остана. What the fuck? Не го прави много голямо, то няма смисъл. Ами, трябва да е по-широко. Кой ги служи тия парзолите къде? Ти ли ги служи тия парзолите? Кой парзолите? Пак ли от план? Да, знам. Яла сложи един торч само да видим. Секунда. Ама аз нямам точно. Чакай да учи. Сега. Кое? Зеле? Не, чакай, тук ще взема печка такова. Има май. Ето аз не правя 8. Ние пък нямаме телешка пържола. Сега ще убия едната крава. Телешка пържола, не? Тя го вежда, бе. Абе, сема там купи. Сега ще убия едната крава тук. Ще са 3. Няма място за 3 в тази къща. А къде е едната кокошка? Те са свиряли тук в единия за ответ. Якият текчер пак. Нека паяк пак не виси тук вънка на прозореца.
тя пак е сурова, трябва чака да изпи. Тук намерих въглища. Да, айде Сега ги чака изкопай. да изпека тази пържола. Само да... Да ли също? Кирка на... Имам. Да, още една кирка. Айде Не, да чакай, видим. аз тук... Чакай, аз имам инвентар още. Добре, едната пържола изпекахме. Аз ще си взема 5 дини в мен, че съм гладен. Айде. В печката имаш... Добре, аз ги служих аз сега. Така 6 дини ще си взема. Тук е бая. Идвам, чакай малко. Чакай да се наям. Така, ще ми свърши. Бе, какви с тия кирки, бе? Имам само една Какви с тия кирки? Кирка, бе. Златна. Имам само още една, обаче тя е такава. За какво ползваш голд кирки? За какво ползваш голд кирки? Те са тъпки, бе. Та нека файра нема. Да. Спечелил съм само 3,70 от 75 минути. Защото си билдър, па нищо не си. Како аз съм билдър, аз имам 4 работи. Да. Скале. Да не знам, те са там. Излизай от там. Къде? Не знам. Ти си излезе. Чакай се да видя дали е просна някакъв шугър кек. Не. Трябва да се отдалечи да погледна къщата отдалече. О, мощно. Може да си направим един бикън отгоре. Бикън. Какво да си направим? Чакай да видя колко айрон имам. Добре. Чакай само малко, че ми звъни телефон. Ало? Ало? Кажи? Да. Краси? Да. Краси? Да, бе. Ехо! Аз съм за 5 минути само Африка, човек, че... Трябва да отида да го газира. Сега иди. След 5 минути. Не. Добре. Това ще е. Тук ли си? Да, няма го. Добре, това ще е за този епизод. Ето става много дълъг. Виждане и приятен ден. Чао, чао.